Здравейте! Сега ще ви покажа какво днес купихме. Бяхме на шопинг с Йоана. На шопинг в мола и почти Тони, както казах, скупахме целият мол. Не целият. Ето Първо на Йоана и купихме този кейс. Второ купихме Sunday Habit, големия плик. Сега ще ви покажа. Сега вижте. Първото е плакат, второто чаша, третото тетрадката на Криси, както винаги. И не забравяйте да се абонирате за каналът ни. И сега едно сквишенце купихме. И най-голямото, което никога не сте виждали две деца да купят, е тонколона. Момент. Тони, състои така само. Ето така, тонколона. Тя свети в каквито цветове искате и каквато искате музика. Чао! До после, абонирайте!